Хахо хихи тути фрути. Много от вас пожелаха да го проверим. Предполагам повечето са деца, да видим какво има. Фруктоза. Тя е леко вредна, има много малки странични ефекти. Захар, аромат, амониачен карамел, стивия, въглероден диоксид, вода, лимонена киселина и другото са всякакви витамини бета и С. Добре, да видим студения чай с праскова. И тук няма фруктоза, захар, ароматизант, сок от праскова, от концентрат, киселини, екстракт от черен чай, витамин С и вода. Значи това е абсолютно чисто, няма нищо в него, безопасно за консумиране. После да видим разбери, някакви боровинки. И тук е същата работа, ароматизант, сок от концентрат, витамин С и вода и така нататък. Да проверим след това, тук пише Zero, т.е. сложили подсладители, да видим дали са натурални или изкуствени. И тук имаме лоша новина, има 2 изкуствени подсладителя, които нарушават черната микробиома и могат да ви нарушат имунната система и инсулиновата резистентност също. Така че не препоръчвам този чай да пиете, който е с изкуствени подсладители и така нататък. Така че внимавайте, гледайте за тутита фрутита без захар. Това е с малини, нека да го проверим. Тук има фруктоза, захар, амониачен карамел също, стивия, въглероден диоксид, вода, лимонена киселина и витамини. Добре, тук няма нещо силно притеснително. И това вече бяхме направили отделно видео за него, че е абсолютно безопасно и така нататък. Значи, това да проверим тази с круша. Тук също няма нищо притеснително. Захар, гуми, вода, киселина. Добре. Значи, единствените притеснителни напитки на хихо са тези с изкуствените подсладители без захар, така че гледайте какво пиете.